Добре дошли отново, дами и господа. Ние играем Diablo 3 бета, аз съм вашия коментатор Спаски и днес ще разгледаме демоновците. Те са с непрестанна бдителност, които екзекутират техните адски мишени с арсенал от оръжие за далечен бой. Те се промъкват и се прицелват отдалеч от опасността, разчитащи на лъкове, смъртоносни капани и снаряди, които да довършат бързо съществата, които преследват техния свят. Както и да е, демоновците фокусират на далечния бой, ограничените им тренировки в ръкопашните сватки ги оставят в опасност, когато те са притиснати в ъгъла или обградени. Уменията за отбягване са дефанзивни търкувания или скокове, както и добре насочени атаки, които съкратяват и забавят противниците. Са също толкова важни за оцеляването, че всяка една стрела получава на лъвеца. Демон на лъвеца разполага с два ресурса. Образа противоризиран ресурс, който се използва за да запълни фазилития в умения, а другият дисциплинар ресурс, който генерира баба, след време и се използва за тактическите умения. Hungering Arrow генерира при омраза стрела, добита стрела с магия, която издирва мише за 115 weapon damage, има 35% шанс да прониже противниците. Так ли, защото генерира три омраза. Пропила стрела с тъмна енергия, която прави 75% weapon damage и оплита до два противника, забавящо тяхното движение с 60% за 2 секунди. Защото генерира три омраза. Изтрелва експлодираща бола, която се лутува около мишената. След една секунда болът експлодира и прави 130 weapon damage като огнен на мишената и допълнителни 110 weapon damage като огнен на всички останали единици в радиус от 7 ярда. Хел изиска 25 омраза, пронизва противника за 250 weapon damage. Rapid Fire първоначално изиска 20 ярус и допълнителни 10 ярус, докато стреляте. Бързо стреля за 228 weapon damage като физически. Крам изисква 10 омраза, изстрелва въртяща се звезда, която прави 150 weapon damage като физически на всички единици през пътя и много добра магия за големи групи. Еотроп струва 8 дисциплина, слага капани от чипове на земята, които се активират, когато противника наближи. Веднъж активирани, капаните от чиповете забавят движението на противника в 12 ярда около тях с 60%. Този капан се задържа 6 секунди активен. Страхотно умение да забавите противниците, когато са близо до вас. И след това да ги довършите, разбира се. Смокскрин изиска 24 дисциплина. Скривайте се зад стена от дим, ставащи напълно невидими за 3 секунди. Страхотно умение, когато сте притиснати от много противници, просто да избягате. Или да ги довършите, докато сте още на сайта. Ваут изисква 10 дисциплина. Претъркува се на 35 ярда. Страхотно умение, може да се търкаляте надясно, също така наляво, да бягате от противници или да настигате такива противници. Preparation с презареждане от 45 секунди незабавно възвръща всичката дисциплина, която сте похарчили.